хора, аз съм Максим Димитров, вие сте в канала на Максим Фишинг. И днес ще ви покажа 5 лесни монтажа на силикон. Започвам с първия. Ето, Foxander Pro 7.5 с ето такава кука, с G глава, на която има контра. Първо се измерваме къде стига куката. Ето така. И дупчим отгоре. След това, където е дупката, нанизваме. Той е доста яден. Ето така. И трябва да излезе тук дупката. И ето така става перфектното силиконче. Това беше първия монтаж. Сега ще ви покажа следващия, който е с Ghost Ето един умрял Ghost. Ето един малко по-жил Ghost. Малко поизяден. Той е зелено с лилаво. Той е такова тъмно зелено с ето такъв вид контра. На нея има как се нарича, восък, който държи силикона, който не позволява на силикон да се използва. Ето така, фащаме го и слагаме куката под него. Така и трябва да излезе ето тук. Сега се отбелязваме. Всяка ето така по този начин, не знам дали ще видите. Да, вижда се. И гледаме максимално колко се може през средата. Ето така. Дупчим. И нижим, като гледаме при тази дупчица да излезе. След това малко трудно се пъха, но пъхте навътре, после издръпвате лекичко и имате готов Ghost с 15 грамова главичка. Така, сега тук имаме един интересен монтаж. Нарича се монтаж с още една кука. Ето така изглежда тя. Вземаме си един силикон, че е зелено с тъмно зелено с син брокат. Ето, това е доста интересно. Обръщате силикона нагоре с гърба, ето така, слагате куката и я бутате долу. Така, след като е влязла, изглежда по този начин. Ето така. Това не е всичко. Като дърпате надолу и завъртите, се вкарва навътре. Ето така. Втората стъпка изглежда по този начин. След това същата техника при тези с джиговичките мерим къде излиза куката. Виждаме, че ето тук между тези двете и търсим къде е мястото и дупчим през средата, защото той е от плоските силикони. Гледаме къде ще излезе. Ето така. И изглежда по ето този начин. Това се нарича монтаж с още една кука. Ако искате да не се закача из папури, драки и такива работи, в случая може да вземете ето такъв силикон или ето такъв, който има лека дупка отгоре и отдолу, в които да скриете куката. Е така, в случая аз съм се подготвил такъв. Издърпвате силикона напред, след това дигате и го пускате. Така самата кука в момента е скрита и е напълно гладко. Например с след този силикон, представете си, че е папур, хвърляте и не се закача. Доста добро.
Ако искате да се го тунинговате, си избирате една чебурашка. В случая аз съм се взел 12 грамова. Добре. И тъй към чебурашките се продават и такива телчета. Това телче трябва да изглежда по този начин. Силиконът е така. Нанизвате го на вътрешния край. Ето така. Чакайте, малко трудно става, защото ако чуете нещо, това е кучето ми. Добре, хора, ето така. И условията на горното телче и сега ще стане добре. Връщам се след като е готово. Така, хора, ето направих го. Трябва да изглежда ето така вашият силикон. След това се вземате чебурашката и гледате надписът да се чете към вас. Да е ето така. Не ето така наобратно, да. Не трябва да е така, трябва да е така. И след като виждате къде е, просто го нанизвате на телчето. Казах ето така. И го избутвате, но препоръчваме да го натиснете на някоя плоска повърхност. И ето така имате силикон с волфрам офсетна кука и подвижна джигула. Така, до тук станаха 1, 2, 3. Сега ще ви покажа още един много по-интересен, само да си избера цвят силикон. Бе, сега свършвам. Така, в момента съм се взел една 5 грамова джиглава с тирбушон. Ето как се глежда. На нея има тройка, кука тройка с 4 ката плетено лакно. Вързано. Ето избрах си. Ето това силикон на Philstar. Ето така. Както виждате, тирбушончето е малко нагоре от средата. Затова и вие гледате да забиете ето така. Не точно тук. Е така малко по-нагоре. Набивате го веднъж. Боепакета ми ще падне. За този пакет след малко. Ето така и въртите. Докато не се навие до краят. Обаче моята малко накриво тръгна. Чакайте, ще оправиш съвър. Е така, след като сме навили главата до край, изглежда доста готино без кука по средата, но няма как да ни удари риба без кука. Както виждате, това е доста дълго. Може да го забием в плашката, но не е вариант. Всъщност това е вариант, но ще спре играта на силикона. Няма да има толкова голяма игра. Затова съм пуснал ето тук малко повече. Навивате си го. И така. Ако сте си направили самото повече предварително. Ако не, директно се измервате с някаква речица или какво имате там метри. И слагате нужния размер с силикона. Така, след като е готово и сте избрали перфектното място, по този начин, ето тук съм се отбелязал къде да го забия. И така, дърпам куката назад. Ето така. И чакайте. Трябва да го забия. Да, ето така. И спам силикон с кука, при която в удара се освобождава.
и силикона остава само с зъбките и няма как да го издеш тук. Ето така покавам втори път, дърпате малко назад, забивате и пускате напред. Ето това беше втория начин. Четвъртия. Един, два, три, четвъртия начин, да. Ето, за тези, които не са разбрали. Чуете, ето така, дърпате леко назад и забивате надолу. Ето така става.